дете или куче? Това е въпросът. В следващата серия ще получите отговор дали може и двете. Здравейте! Здравейте! Да се представите! Аз съм Нивин. Аз съм Паскал. Добре! И сега тук имаме двама красавци. Това е... Чарли. А това е? Енди. Добре! Сега, да ни кажете как се решихте... Окей. Да кажете как се решихте всъщност да имате едновременно детенце, което е мъничко, и кученце, което е мъничко, реално погледнато. Защото като възраст на колко е? Ами, той е на година и половина. На година той е и половина. Преди детенцето. Добре. Да. Така че как е усещането да имате малко куче и малко дете? Кой прави повече бели? Ами, едновременно трябва да се играе и с детето, и с кучето, защото интереса към играчките е общ. Но кучето си има негови играчки, Енди си има негови. Всъщност, докато играем, трябва и с двамата да им се обръща внимание. Добре. Кое е най-голямото предизвикателство, всъщност, което вие виждате в тази комбинация? Всъщност имаше един момент на адаптиране на кучето към детето. Може би около 2 седмици, като ние също така ползвахме услугите и на професионалист, който да ни помогне. Супер, да, за разрешаване на... Да, просто кучето така много се вълнуваше и малко по-рязко тръгваше към детето. А и той се стряскаше най-вероятно. Не, той му се смее, ние се стряскахме по-скоро, но с услугите на професионалист този проблем много бързо се разреши и той ни каза, нали, как точно да постъпим, и наистина до 2 седмици всъщност кучето свикна. Това е много важно, което казвате всъщност, че много важно е, за да има добри взаимоотношения между детето и домашния любимец, без значение котка, куче, рибки, ако щете, нали, да се представят по правилния начин, нали, да се направи едно правилно презентиране, за да разбере детето, че това е, нали, живо същество, нали, не е нещо, дето... Да, това е абсолютно. Той не е стигнал до този момент, нали, но по-скоро, тъй като кучето беше първо и неговата територия съответно... Той ревнуваше. Да, точно така, и затова в нашия случай трябваше, нали, кучето да го обучим. Да. Кажи, Саладур, и ти се развълнува. Не сме те забравили. Но съветвам хората, когато така, нали, смятат, че има нужда от адаптация, да ползват услугите на професионалисти, които да ги насочат как точно, и наистина бързо се случиха нещата. Да, кажете ми сега, Чарли всъщност каква порода е и как спряхте на породата? Той е бивър Йоркшир териер. Супер. Ами, ние искахме куче, на което да не му падат космите. Също така баща му на Паскал има алергия към кучета. И сте го избрали специално, да, те са по-специфични. Да е малко куче, градско, нали, за апартамент, не някакъв, да. Защото аз не мога да разбера хората, които се вземат в апартаменти някакви огромни кучета. Наистина. Честно да ви кажа, голямо куче се гледа по-лесно, отколкото малко, но нали, да, това е друга тема. От малкото, да, наистина, но не знам, според мен е за къща. Добре, а как всъщност се спряхте на породата? Предварително проучвахте, четохте, как стигнахте до това решение? Ами, имахме друго куче, към което баща му имаше алергия, и съответно за това ни беше много важно да бъде хипоалергиен. Алергия, да. И да не му падат космите, защото наистина много косми, нали, се надявахме, нали, с детенцето, нали, да няма косми. Да. Така че за това. И е дребно куче, което може да си го носиш на ръка, в чужбина лесно се пътува с него. Добър вариант е, да. Много, а иначе, коя е най-голямата беля, която е правил той и която е правил малкия? Кажете сега, знам, коя е най-голямата беля, какво е изял, какво е нещо, нали, за какво се сещате? Добре да ви кажа, да, не са правили някакви бели все още. Да. На него те първо предстоят, той сега пълзи още. Сега се ориентира в обстановката какво ще прави. Добре, какъв съвет бихте дали всъщност на хората, които вървят по вашия път и, примерно, сега много се двумят, окей, ние ще имаме дете, дали да вземем куче, или пък имаме куче, предстои ни дете, какво да правим с кучето, нали? Тъй като това обикновено е, нали, дилема, да, и затова е много животни биват изхвърлени, ако трябва да сме честни. Така че вие какво бихте посъветвали, нали, хората, които са в тази посока? Да, ами, ако кучето е първо, наистина нека да се обърнат към професионалист, който да им помогне за адаптацията. Според мен, ако кучето е второ, детето вече е вкъщи, за кучето това ще е нещо нормално и по-скоро, може би, нали, съответно детето трябва да се обучи, че това е живо същество, да бъде внимателно към него. Пак то се зависи колко е голямо кучето. Нашето е наистина много мъничко, 2,5 кг и е доста нежен, нали? Така че зависи си от породите. От породите, да. Но в крайна сметка
трябва да е обмислено решение. Така, а, абсолютно обмислено, като... да се внимава. Ние никога не ги оставяме без надзор двамата заедно, защото то за миг може нещо да се случи. Но могат да съжителстват, не е проблем, но просто се изисква едно допълнително внимание. Както казахме, когато играете с детето, трябва да играете с кучето, да, за да няма ревност, нали? Да, и то да, да каже, окей, вие мазехте и сега ме игнорирате. Да. Защото всъщност кученството ще остане едно малко детенце, а детето в един момент ще, ще си порасне, да, докато то винаги ще разчита на вас. Добре, много ви благодаря за този разговор. Добре. Приятна разходка. Мерси, чао.